Здравейте хора, това е нови епизод, втори на Team Fortress 2. Ето, убихме ги. И сега ще играем от начало. Ето. Одеве ви представих играта, много яка. Така. ЕТФ. Зарежда ли, бе? Ко стана, бе? What? Добре. Ето, сега влизам в сървъра, нещо ни изкара. Така е. Между другото, ето сега ще влезнат хора, изчакайте. Ето един влезна вече. Сега ще влезнат и останалите по-скоро. Така. Много добре. Ето влизат. Окей. Спай, махай са, бе. Много си жалък, честно. Бас. О, ето. Сега ще ни пуснат. Или тях ще пускат WTF. Не, чакай. Май тях ще пускат, да. Аз почвам да бутам. То къде е нашето, бе? Ето ги. Ние почваме като снайперисти. Още не ги е пуснал. И тука шкалещи. Почваме. Или как се скрия това, ще е много яко. Остават им 14 секунди. 10. Така. Аз ги виждам шибаняците. Пуснаха ги. Yes. Тук става мелето, WTF. WTF, стрели. Убиха ма. Тъпя и туя. Те са много гадни, между другото. Охо. Ние ще ги бием 100 на 100. Може би да е. Не знам, спечеля някаква файтъм. Сега BG Front, абонирайте се и за него. Ето той ми звънва. Ето го. Тук ли си? Да, тук съм. Ще ли си, бе? Чакай малко, значи и в неговия канал ще има това видео, и в моя канал ще има едно друго видео. Стига, бе, честно ли, бе? Ти сега рекордваш ли не? Да. Аз влизам червен обаче. Червен, що е? Защото няма място при вас. Ти влеза от мене. Так му ще да влизам при вас. Ба. Няма, червени сме. Пак и май може да ни... Не. Мисля, че няма опасност. Добре, защо съм такъв нуб, бе? Що е, какво? Убиха ли те? Не. О, подарък! Пиу! Гледай къде забучки стрелата. Няма да ме убиеш, бе! Шефче! Взех му 120 пъти. Ти ли си, бе? Аз съм свъка и сега си пускам този бързак. Аз много бързо между другото ги обисих този път. Але! Баси армадата. Хора, сега за клипа отдолу си го направите, хайди. 720. Извинявам се, че не е 1080, но имам спайкчета. Добре, бе, какво става тук?
бе! Добре. Я сега с това дебеля! Това е най-голямата анархия, what the fuck. Анархия! Ми да, бе! Ай! Превзеха ни. Загубихме. Загубихме, бе! Добре, това ще не бях. Той имаше 2-3 дебели смукача. Да ги обясним, малумници. Как няма да загубим? Бягай, старши! Ай, Убиха го. и ти ли не го гледаш, бе? Да, бе, да. Някакъв... Чука по Така го метнаха с она бухалка, че... Аз съм спай, пур. Аз те виждам. Не, ето. Не си хабил огъна, бе. Чакай, бе, защо съм с тази пушка? Някакъв бък се стана тук, Сега тук ще строи машинки. Нефно. Ето строи машинки. Супер. Ще покажем кои са машинки. Значи той Енерджайзера строи машинки. Не знам нали да я го чизах. Гледах много Бай бързо. го виждам. Мале, аз тук ще чакала човек. Само как ги пуска и почвам. Ма той може 28 секунди да ги пуснем га. Ето виждате противника в отбор. Не, какво фукаш ми се? Аз потим помпа, айде. Той е много яка катама. Фукаш ли ми са, бе? Спай! Къде си ти, момче? Ми чакам... Ела да ти чакала покажем с снайпер. катамата пред YouTube, бе. Ела да станеш Къде? известен. Къде си? За теб. Ето е катамата, вижте я. Чакай. Дай не мърдай. Ай, почваме, момче. Айде, почваме ги. Бате, ела бе. Ай, той се поставя това. Ай, цепи мълния, дебеля. Ела бе. Давай. Иска с катамата го бяма тъпата помпа. Дебелият, какво да го правя? Бягай! Бягам. Бягай, че точно ни отрепе. Аз тук ще така. Що? Там има тако... Мале, тука дебеля. Край, загубили сме, Крис. Ко ти пука, бе, мен? Така. 2 чивънта. Верно ли, бе? Май спечели айтъм. Или не? Спечели ли, бе? Ето ги, бе! Ай! Ко стана, бе? То дебелия ни прочисти, човек. Аз за сега се разпамвах. Его. Аз се пускам дебел. Мърши. Бя на мен ли, бе? Сега ще ви скапя майка ви. Илачи, бе! Енерджайзър! Да, те ма скапят тука. Аз не мога ги убия, бе! Пак ще ни бият. Ще ни бият. Глей! Аз ти казвам, че ще ни бият. Тупите скъпаняци. Те почти го карат. Ай! Добре. То гледай с каква такова. Мис! Давай. Моя май там. Не. Бъркал съм се. Не. То дебеля замълча да го фъкам. Аз го фъкам. Бият, бе. Те са много здрави за това. Много здрави. Това са мести. И аз цепа със снайпера тук. Чакам някой да бутни онова. Те са далече от така, стигам при Хитлер. Не, те са вътре в това и сега ще го чистят. Ето го е! Ето го! Държа всичко под контрол. За теб! Спай ли, бе? Ила, е! Чакай. Аз това сега ще умре, ето. Сега ще прощеш. То дебелия ме уби. Ето тука... Много гадно. Анархия. Ого. Бягай, бе. Сега ще го чистят и тоя. Къв ми... То ми се озъби, човек. Мера със снайпера, някакъв ми са зъби на снайпера. На оптиката. Кома цепи, бе. Ето го е. Не от нас. Уби го.
Ай! Ай, това не ми го зачети за кил. А поубих някой. Това е много тъпо. Охо, ти си втория в ранг листата. Ари бе, афака ли си? Чакай, че имах технически проблем с неизправността. Неизправността, цик, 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 цик. Сега ще умра, супер. Това не е гадно. Много снайперисти, бе. Неква анархия. Оли, Хитлер пак стреля, я да го видим как стреля. Да, бе! Спай. Бри, какво ще направи срещу тия? Абе, да, Глей, къде си, бе, брат ми? Тихо е, това да ни ти е мандра. Той аз ги порам, а сега какво да ти казвам? Пиу, пиу, пиу. Ох, това да ни ви е мандра, аз много хора убих, бе. Аз имам вече 17 кил. Ти имаш 2. Да, бе, аз много не ги убивам, затова. Ми те ме оставиха на 5 кил пъти, аз се бия срещу тях ли? Така да е, това да ни... Оле, той яде! Сандвич ли, бе? Той е тръгна да яде пържо! Ай, ай! Ела, бе, пичо! Това да ни ти е мандра! Ай, Тихо, тихо, пур, пур. Бам, хета ли? за те пуро! Не, зад мен, а пред мен, майди. Пак. Пак. Снайперист откъде? Даже не съм ми забелязал, че там дупка. Абе, сега ще им... Чакайте. О! Джим Бивърс! Аз казах Джим Бивърс, какви глупости аз си говоря. Спечелиха в будилчица. Джак Даниелс! Так, виждал как танцува. Денси. Джак Даниелс, бе. Да, точно така, Джак Даниелс намерих. Ето да Скот. Сега ще цепна ние снайперист, на миналия път. Нема! Мамич! Чакай, и сега Виждам го къде е. Май, цепнете го, е! Тук има някакъв мистер Хитлер, там има Хитлер. Какво става? Аз съм влезал в тук в Те някаква анархия. ще ни бият. Нема, много бързо близко. снайпер. Ето, Биха виж ни. какъв е. Биха ни. Нацепен снайпер. Никой няма бе бие мене, бе. Спай ли, бе? Ей, анархио гадна мръсна, етата спай. Сега, само, е там дупката. Ай, покажи се, мой. Оп. Виждам ръчичка, цък. Това не била арка, бе. Аз съм за теб. Аз виждам тук в пиратки. И за малко. Ей, нищо не виждам аз. За малко ще я го Ето. цепна хичо. Бам! Мамичката ти! Хакерска! Ти с базарчето. Само няма... Ама кръв си. Оооо! Майчице, то му стана лошо само като ме видя. Ще си караме с него, я. Дебеле, кой не съм бил? То не съм бил, бе. Ей, някой е спечелил лък. Я да видите как се мериш. Гледа как седи. То снайпер седи като... Дебеля. Бягай! Не, тук няма на къде се скрия. Не, моля ви се, не ме бити! Не ме бити! А те са повече, бе. Те са повече, ма, аз умрях. Всички умряхме, доста. И така, хора, просто не видяхте играта. Това беше играта. От мене мога да ви кажа да се изтеглите и да почваме да цъкме. Друго не мога ви кажа. В Steam се пише BG Front, който иска ми прати покана за приятелство. Приемам ви всичките. Чао от мене.